казали, че сте пръж, бе, господине? Аз чувам много добре. Ма нищо не сме ви казали. Нищо не сме ви казали. Оле! Ние искаме да му кажем, че ти така. Ма то не е Коледа. Няма нищо. Хайде, разкарайте се. Защо? Защо? Разкарайте се. Защо? Чуй какво ти казвам, разкарайте се. Ма, Махне, разкарайте се, бе. защо? Аби, защото така, толкова да не питаш. Чуй ли какво ти казвам, мале? Добре. Господине, вие... О! Добре, чай сега. Ще се разкарам. Дай. Замими нещата. То не е добре. Ма той... Брат, защо? Тихо, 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 тихо. Отсейваме. Тихо. Аз просто... Човек, аз не искам да седа тук. Аз просто си искам подаръка. Брат, как да идем от там? Човек, бързо. Човек, това не е нормален. Брат, Да не гледай, като видях. Добре, Няма, бързо, няма. добре, може някой да ни помогне. паднаха ли нещата? Казвам, че няма, бе. Ма добре, господине, какво му правим? Не се ръкали тук. Какво искаш, че, бе? Какво искаш? Какво искаш да ми кажеш ти? Какво искаш, че? Аз от теб не съм нищо. Може да... Паднаха ми нещата. Мен ми падна едно нещо дезодоранта, там ми падна. Какво ще падне? Падна ми един дезодорант и там на тревата. Къде да си вземеш, няма проблем. Това няма, не може да се